Уважаеми дами и господа, добре дошли на традиционният митинг на село Ябланово във връзка с така нареченият позорен акт възродителен процес. Това е от поредицата културни мероприятия от културния календар на Движението за права и свободи. Знаете вече преди една част от вас, един от репресираните при мен, Осман Мухаремов, знаете преди 39 години, говоря за хората с малко по-напреднала възраст, за позорния акт, който се случи тук в Ябланово, в Филаретово, в другите населени места в Република България. Знаете колко жестоко ни потъпкаха правата и основни свободи. Но днес сме тук, за да кажем, че ги помним тези неща, че те са в нашите сърца. Близко сме с нашите репресирани, които отнесаха със своето здраве, живот и дори и бъдеще, бих казал, защото голяма част от тях бяха изселени в Турция. Да, акта е позорен. Ние никога няма да го забравим. Както и вие, по-младите не ги помнят тези неща, но аз мога да ви кажа, че съм свидетел на това позорно нещо, което се случи. Дори не мога да намеря думи как да го опиша в нашата родина. Малки бяхме, родителите ми бяха тук срещу танковите. Ние с брат ми се скриехме под леглото в село Могилец. Си го спомням като днешен. Беше студено, адски студ. Не е като днеска. Температурите бяха минусови. Положението беше жестоко. Цялата държавна машина беше срещу нас. Именно тогава се създаде нашето движение, което има за основна цел да пази нашите права и свободи. Не само нашите. Правата и свободите на всяко живо същество. А сега искам да ви представя и гости, които присъстват днеска на нашето мероприятие. Госпожа Атидже Вели, евродепутат от Движението за права и свободи. Госпожа Имрен Мехмедова, член на Централното оперативно бюро. Господин Мустафа Мустафов, областен председател на ДПС Сливен. Инженер Димитър Гавазов, кмет на община Сунгурларе. Тургут Тургудов, кмет на Салък Мале, община Ергене. Хюсеин Доору, кмет на Ешилтепе, община Ергене. Танер Кабил, председател на Младежкото движение за права и свободи. Танзер Хюсеинов, заместник-председател на Младежкото движение за права и свободи. Адем Чакалов, член на Централното оперативен съвет. Левент Мимишев, член на Централният съвет. Владимир Мартинов, общински председател на Движение за права и свободи, град Котел. Онур Шекеров, председател на Младежкото движение за права, област Сливен. Между нас са и кметови общински съветници от община Котел. Ще дам за кратко само да кажа две думи. Осман Мухаремов да ви каже това, което му е в сърцето. Благодаря. Хепи ни зожгел денес. Seksenmeş olaylarından dolayı saygı duyduğunuzdan ötürü hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Bu kadar konuşuyorum. Hoşçakalın. Искрено дам думата на председателят на Младежкото движение за права и свободи Танер Кабил. Благодаря ви. Уважаеми протокол, уважаеми граждани на Филаретово, на община Котел, уважаеми репресирани,
39 години след тези събития, грозни събития, където се потъпкаха човешки права, съдби, отнеха се животи, ние се намираме в една повратна точка. Тази точка е такава, че пред вас стои един младеж, който се е родил 2 години след тези събития. Но, скъпи приятели, уважаеми репресирани, като младежки председател и представляващ това младо поколение, искам да ви уверя, че ние помним, ще предаваме и ние сме ви вечно признателни за героизма, за това, което вие сте направили, за да може днес да сме единни, да говорим пред вас спокойно, да живеем в тази демокрация. Вие сте героите на нашето време и ние ще продължим вашият завет. От тази болка и от тази мъка обаче се роди една партия. Една партия, която символизира единство, любов, обич. Роди се една партия. Партия, която е символ на живота, защото се роди с болка. Трудно, но се роди. В политически смисъл партия, която с вашата подкрепа и под ръководството на нашия почетен председател получи едни изключителни първи 7 години в политически смисъл, продължи да се надгражда и стигна до този момент, в който е най-яростният защитник на евроатлантическите ценности, права и свободи и въобще демокрация. И ние като младежи, уверявам ви, ще продължим да работим в тази посока, ще предаваме това на поколенията за напред, за да може това нещо, това мерзко действие срещу основните човешки базисни права никога повече да не се повтори. Благодаря ви, Саулон Варолон, течекарите. Сега давам думата на господин Мустафа Мустафов, областен председател на ДПС Сливен. Уважаеми протокол, уважаеми жители и гости на село Ябланово, днес сме се събрали тук, за да почетем паметта на жертвите, които се даваха през 1985 година, 39 години преди това. На това място тук бяха се събрали жителите на Ябланово и околните села, за да се опълчат на тоталитарния режим. Те бяха събрани тук, за да защитят своите майчини имена, религия и традиции. Десетки от тях бяха пратени без съд и присъда в Белене. Други бяха малтретирани. Но тогава можем да кажем, че от тук започна борбата. Борбата срещу режима на Тодор Живков, който само след 4 години падна. Можем да кажем, че от тук тръгна демокрацията.
Днес сме събрали да извинете, че се вълнувам. Днес сме събрали да почетем жертвоготовността и героизма на всички тези хора, които тогава се опълчиха на режима. ДПС винаги е била и ще бъде гарант за свободите, правата на всички граждани на Република България, не само на малцинствата. Аз от свое име ви пожелавам на всички много здраве и щастие през новата година. Бъдете живи и здрави, благодаря ви. Искам само да ви съобщите, че тук между нас е и кметът на община Котел, господин Коста Каранашев, и кметът на село Ябланово, господин Хасан Дуралиев. Сега давам думата на госпожа Имре Мехмедова, член на Централното оперативно бюро. Здравейте, уважаеми кметове на общини, уважаеми кмет на община Котел, госпожа евродепутат, областен председател, Сайгадаяр Туркия Дангеля Мусафирлерамис, Ош Гялденес, уважаеми жители на село Ябланово, както всяка година на 19 януари сме тук пред вас като Движение за права и свободи, да можем да дадем нужната почет на нашите герои, на хората, благодарение на които днес ние, младите хора и всички вие, можем да живеем с гордо дигната глава в България, в Европа и в света. Делото на нашите предци беше, за да можем наистина днес ние да живеем в тези спокойни и мирни времена, всеки един от нас. Движението за права и свободи е партията, която е създадена с много тъга и много болка. Движението за права и свободи винаги ще бъде до вас, за да можем да устояваме тези права. Демокрацията не е даденост. Демокрацията, за съжаление, тук хората в Ябланово много добре знаете колко скъпа цена платиха за нея нашите предци. Едни са живота си, други са здравето си. Искам да ви поднеса специалните поздрави на почетния председател доктор Ахмед Доган. Поздравите от председателя на парламентарната група господин Делян Пеевски. И от цялото ръководство на Движението за права и свободи. Благодаря ви, че сте тук, виждайки този площад така пълен, знам, че тези времена никога няма да се повторят. Би качето е сде Анадина Мездан Коншмак Истюрум, Сайгадаяр Сияси Мадрларамыз, Сайгадаяр Тюркия Дангеля Мусафирлерамыз, Тешакюр Эдерис, Бізі хич бракмиосуныз хер заман бурдасыныз, чүнкі затан сізі еріңіз бурасы. Дестейіңіз үшін ве хер заман янымызда олдыңыз үшін білиорыз ки хер заман даға күчлі олжаз. Бірлігімізі, бәрәберлігімізі қориялым. Хепінізі сағалық, башарылар дилерім ең елді. Тешекер әдерім сағалым. Благодаря. Давам думата на госпожа Атидже Вели, евродепутат от Движението за права и свободи. Благодаря ви. Уважаема госпожо Мехмедова, член на Централното оперативно бюро на Движението за права и свободи, уважаемо ръководство на Младежкото движение, уважаеми репресирани, уважаеми жители и гости на Ябланово, Дерли Тюркия Денгелен Мсафир Лермис, уважаеми господин кмет на община Котел, в дни като днешните свеждаме глави пред вашата смелост. Свеждаме глави и се прекланяме пред паметта на нашите герои. Благодарим ви за бъдещето, което сте ни дали. Вашата борба си е заслужавала. Днес живеем в демократична страна, днес сме част от Европейския съюз и граждани на света. И това е благодарение на вашата борба тук в Ябланово. 34 години след създаването си, Движението за права и свободи в нито един момент не се отклони от своя път
и продължи да защитава правата, свободите и ценностите, въз основа на която е създадена. Нашия почетен председател доктор Ахмед Доган е създал Движението за права и свободи на база на уникален етнически модел. Етнически модел, който в днешната сложна геополитическа обстановка ясно показва нуждата от нея. Трябва да продължим да живеем заедно в единство, в толерантност, в разбирателство. Да работим за утрешния ден, да работим за бъдещето, което искаме да имаме. Благодаря ви, че сте тук. Ето това е Движението за права и свободи. Може да събира различните. Тук днес на един площад на митинга на ДПС наши гости са и кмета на община Котел. Наши гости са и гостите от Турция. И толкова различни и толкова обединени. Единни сме. Единни сме в нашето разнообразие. Така както го призна и Европейския съюз. Единни в многообразието. Благодаря ви. Бъдете живи и здрави. Салон Варон. Хебарабер. Гирликте. Гюзел Гюннере Юриелим. Теше кюредер. Благодаря ви. Нека да приветстваме и консула на Република Турция в град Бургас, господин Торгун Оркун. Кой ви е мишен, Торгун Бей? Нека все така в Евланово да посещават нашия район, да запознават с нашите проблеми и така да бъдем все заедно. А сега ще дам думата на водещата да продължи останалата част от мероприятието. Заповядай. Тази година се навършва 39 години от така нареченият възродителен процес. Този репресивен асимилационен акт на комунистическия режим срещу етническото турско население в България нанесе дълбока рана не само на мюсюлманското население, но и на целия български народ. Защото бе нарушен хармоничното съжителство на етносите в тази земя, която всички наричаме родина. Все още не се знае точният брой на убитите и на починалите вследствие на изтезанията. Хиляди бяха вкарани в концлагери, защото се осмелиха да защитят идентичността си. Изселническата кампания през 1989 година разби хиляди семейства и съдби. Да, възродителният процес е болка, рана в сърцето на България, но от тази болка този изстрадал народ изкова своята демокрация и своя уникален етнически модел на основата на толерантността и хармонията на общото живеене. Днес яблановското население, не склонило глава пред своите палачи, се прекланя пред жертвите. Поднася своята болка пред ултара на демокрацията в името на толерантността, приемането и бъдещето на Ябланово и България. Буил от Уздуку Сене Олуйор Булгаристан да Яшаян Тюрклерин, комунист режимен Тарафандан Атлара Мазадеш Тиртиклерин ден. Бенлерджи тутукланан весаесана халя билмедиемиз элюлер. Бу аджи бези аякта тутьор ве демокрасии алванар халкы оларак баарым забасмыш булуньорус. Чюнкю бизим гелечеемиз бизим элимизде. Днес сред нас на възпоменателния митинг присъстват господин Толга Оркун, генерален консул на Република Турция в град Бургас. Господин Коста Каранашев, кмет на община Котел. Госпожа Христина Чулакова, председател на Общински съвет град Котел. Господин Шериф Куванджи, заместник кмет на община Котел. Общински съветници и кметове на населени места. Инженер Ешрефов, кмет на община Омуртаг.
Господин Тургут Шентюрк, кмет на Саалык Махлеси, община Ергене, Република Турция. Господин Хюсеин Долру, кмет на Яшилтепе, община Ергене, Република Турция. А сега ми позволете да прочета поздравителния адрес от инженер Маринчо Христов, областен управител на област Сливен, по повод възпоменателния митинг. До господин Хасан Дуралиев, кмет на село Ябланово. Уважаеми господин Дуралиев, уважаеми жители на село Ябланово, преди 39 години тогавашната комунистическа власт остави срамен отпечатък в съвременната история на България с варварското, унижаващо личността и идентичността на собственото си население действие. Така нареченият възродителен процес бе едно от най-тежките нарушения на човешките права, което имаше за цел да направи нацията хомогенна, но вместо това подпали истински пожар на омраза и болка в душите на турското население. Едва ли някога сърцата на сънародниците тук и изселилите се зад граница ще бъде залечен белега на спомените за това позорно събитие, което тогава засегна цялото българско общество. Защото всеки един от нас загуби по един истински приятел или добър съсед. Днес е денят, в който трябва да сведем глави и отдадем почет пред паметта на всички, които с цената на живота си браниха своите майчини имена. Днес трябва да си дадем и обещание, че такива насилствени и позорни действия, отнемащи човешките права и свободи, никога не трябва да се повтарят. Поклон пред паметта на всички жертви. 19 януари 2024 година, град Сливен. Инженер Маринчо Христов, областен управител на област Сливен. Давам думата на господин Хасан Дурали, кмет на село Ябланово. Уважаеми гости, скъпи съселяни, позволете ми от името на всички жители на село Ябланово, както и лично от мое име, да поднеса нашата признателност и дълбок поклон към пострадателите от възродителния процес след 39 години. Изводът и поуката от принудителната смяна на арабско-турските имена с български една и съща възродителния процес е срамен акт, защото посяга на своето право на човека да се казва както той иска. Споменът от възродителния процес ще остане не само за ябланоци, но и за цяла България и целия свят. Всички ние знаем, че не трябва никога повече да не допускат такива грешки в историята. Скъпи приятели, винаги трябва да напомняме на подрастващото поколение, че на днешната дата, преди 39 години, ябланоци са бунтували от устояването на човешкото право да имаш собствено име. Сега е Обединена Европа. Спокойно, че такива събития няма как да се случат, но сме длъжни историческия спомен да се съхраняват и да го ценим за поколенията. Поклон пред паметта на всички пострадали. Аллах еркеза, Аллах рамете елесин, диорим, еленнере, каланнара да саалык оштук дилерим. Сау олун. Давам думата на господин Кости Каранашев, кмет на община Кочел. Скъпи приятели, скъпи гости, добре дошли на всички. Радвам се, че на това място днес всички сме заедно, всички сме обединени, така както трябва да бъде и така както е начертан пътят на България в новото време. Миналото е показало нашите грешки. Бъдещето е пред нас. И ние трябва да го изковем, взимайки поука
от всички тези събития и гледайки напред, за да свършим всичко това, което хората, избирателите, жителите очакват от нас. Ябланово е голямо село. В Ябланово винаги са живеели прогресивни, знаещи и можещи хора. Ябланово има нужди, които в много от другите села ги няма. Това е голяма отговорност към всички управляващи, независимо от коя политическа партия са, независимо към кой етнос принадлежат. Това ни поставя сериозни задачи, за да може Ябланово не само да бъде пример за величието и твърдостта на духа, но и да бъде най-прогресиращото населено място и икономически, и културно. Не случайно много от събитията са започвали и са завършвали в Ябланово. Много кампании са започвали и са завършвали в Ябланово. Просто това село е знаково. Всички жители трябва да се гордеете, че сте от тук. Това поставя огромни стандарти пред нас. Мисля, че и в лицето на Хасан Дуралиев, и в лицето на депутатите и от политическа партия ГЕРБ и от ДПС, мисля, че в многото общински съветници, които са от Ябланово, заместник кметовите, вие ще получите подкрепата и това, което заслужавате, за да решавате както ежедневните си проблеми, така и проблемите, свързани с инфраструктурата, с водопроводите, с осветлението, с чистотата и с всичко останало, от което имате нужда. Винаги съм искал всички политически партии заедно да решаваме проблемите в населените места, защото тогава ефектът е най-голям, резултатът е най-добър. Бъдещето е в обединението. Бъдещето е заедно да искаме и заедно да правим. Това е най-важният пример, който са дали яблановци от миналото. Когато е имало проблем, те са били заедно. Това трябва да правим и ние. Това е огромната поука. Поклон пред всички, които са пострадали, и вяра в бъдещето и на населеното място, и на България. Да сте живи и здрави! Давам думата на господин Толгал Оркун, генерален консул на Република Турция в град Бургас. Сөзі сайын Тургут Оркуне вериорум. Değerli soydaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. En başta Kotel Belediye Başkanı Sayın Kosta Karanaşev'e ve Albanlar Muhtarı Sayın Hasan Durali'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün anma töreninde şehitlerimizi ve hayatını kaybeden dostlarımızı anıyoruz. Bu anma törenlerinin en büyük önemi her şeyin geçici ve dostluğun kalıcı olduğunu göstermesidir. Türkiye ve Bulgaristan iki dost ülkedir, iki dost halktır. Türkiye Cumhuriyeti de her zaman soydaşlarının yanında olmaya devam edecektir. Desteğimizden hiçbir şekilde şüpheniz olmasın, dostluğumuzdan hiçbir şekilde şüpheniz olmasın. Bu duygu ve düşüncelerle komünizm döneminde yaşanan bu üzücü olayların anma törenlerinde geleceğe yönelik dostluk mesajları vermeye devam edeceğimize inanıyorum. Bütün soydaşlarımızı saygıyla selamlıyorum, saygıyla anıyorum. Sağlıcakla kalınız, sağ olun, var olun. Следващия
следва молитва от имамина на село Ябланово. Evet, duaya başlamadan önce bütün misafirlerimize hoş geldin diyorum. Evet, başlayalım. De buyurun amin. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahi rabbil alemin ve salatu ve selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme gfir ümmete Muhammed. Allahümme erham ümmete Muhammed. Allahümme ensur men nasreddin ve ahzul men hazelel müslimin. Allahümme ensur cüyüşel müslimin ve asakirel müvehhidin. Ve ektübis sihhete ve selamete ve lafel afiyete ve aleyna ve alel uccacu gurzatü müsafirin. El kaldırdık, gönlümüzü divanına açtık. Bizleri bağışlayacağına inandık. Rahmet kapına tazarruh halinde samimiyetle iltica eyledik. Habibin Muhammed Mustafa aleyhisselama binlerce salat ve selam ediyoruz. Bizleri dünyanın ve ahiretin her türlü fitnelerinden, tehlikelerinden, başarısızlıklarından, üzüntülerinden, sıkıntılarından muhafaza eyle. Bizleri kimsenin önünde hor ve zelil eyleme. Senden başka kimseye boyun büktürüp el açtırma. Bizlere nasip eyle. Huzuruna sevdiğin, razı olduğun kullar olarak varabilmeyi nasip eyle. Bizleri yüzü ak, alnı açık kullar olarak mahşer halkına mahcup etmeden cennet ve cemaline müşerref eyle. Ya Rabbena, daima zalimin karşısında ve mazlumun yanında yer alan, garip ve biçarelere çare olan, ırk, dil, din ayrımı gözetmeksizin ve kol kanat gelen bu millete rahmetinle muamele eyle Allah'ım. Milletimizi hafız ismine hıfz-ı himaye eyle. Milletimizi mahzun eyleme Allah'ım. Ya Rabbena, fitneyi kaldıracak doğru emel ver bize. Cennetine götürecek salih amel ver bize. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidel evveline vel ahirin. Vesselamun alel murselin. Velhamdülillah rabbil alemin. Bütün şehitlerimiz ve gazilerimizin ervahı için, bütün şehitlerimizin ve gazilerin ervahı için, bütün şehitlerimizin ve gazilerimizin ervahı için, hayırların fethi, şerlerin def'i için, ehli imanın izlediği insanlığa hidayeti için, memleketimizin huzuru saadeti, ümmeti Muhammed'in sıhhat selameti için, bilhassa Allah rızası için, El Fatiha. Amin. Ученици от втори клас, Мирен Пътърлъ, ще каже стихотворението, когато ми отнеха името от Ибрахим Камбероглу и... Хюсеин Исламоглу, стихотворението Джезаевин Дебарыш Тюркюси от Ведат Тюркали. Когато ми отнеха името, загубих зрението си, просветна кървава светкавица и всичко стана равно плоско. Арестува гласа ми на улицата, а гордостта ми се превърна в срам, когато загубих зрението си. Загубих тайните си, просветна кървава светкавица и всичко стана равно плоско. За сърцето ми замря в пустинната си орбита, любимата замръзна в клопка черна. Когато смисълът на минало и бъдеще изчезна, на чий език да плача, на чий да се смея. И какво в паметта приятелите да открия не знаех, когато загубих тайните си. Загубих следите си. Времето потъна в незнайна пропаст. Звезди се отрониха от зодията на честолюбието ми. Идентичността ми във вериги окована, дори баща ми в гроба чужд ми стана. Когато загубих зрението, следите си. Загубих зрението си. Загубих тайните си.
Загубих следите си, когато ми отнеха името. Kalkın kardeşler, ışıklar görünmeye başladı. Eski duvarlar değil bu duvarlar. Bir akkuş gelip kondu kara çatıya. Dünyayı böylesine sardım kollar. Ne etsin kelepçe neyle zincir. Kaç kez gösterdiği tarih aldatmayacak bizi. Bu denizli kuşlu dünyada bir tek acılar mıdır payımıza düşen? Dökülsün yollara beş kıtada. Ekmek de özgürlük de barışın gülleridir. Yumuk elli bebekler pencerelerde bekliyor. Dünyayı çepeçevre kuşatan barış kervanlarını çelik canavarlar gibi tanklar değil caddelere akışan özgürlük ekmek türküleridir. Ще си позволя и аз да кажа няколко думи от името на репресираните. Уважаеми господин генерален консул, уважаеми господин кмет на община Котел, уважаеми гости от другите политически партии, скъпи гости от Република Турция и околните села. Аз не съм очевидец на январските събития през 85-та година, но аз съм син на един от репресираните концлагеристи и съм дал начало на този възпоменателен митинг през 95-та година. За пръв път горе на балкона под лозунгите никога никъде възродителен процес Сой кърма на Хайерде Баранак Биренджи 95 илында орда бен бардым. Аз тогава бях наистина кмета на Ябланово. Бях тогава на 26 години, но аз изпатих много от тоталитарния режим. Много висях пред порталите на остров Белене. Много чаках да дойде катафалката от тампонения мост и да си видя баща си. До сега не съм се изправил пред вас, нали, да кажа, че аз съм основателя на това мероприятие, но аз съм, да знаете, сигурно младите не знаят и ви сигурно забравите, аз съм бащата на този възпоменателен митинг. Никъде в България от 85-та до 95-та година никъде в България такъв възпоменателен митинг не се провеждаше. Аз дадох началото на този възпоменателен митинг. И последствие вече в Момчилград, там на той, на Тюркян Чешме, почнаха да се провеждат тези митинги. Сега, наистина, колегите след мене, които провеждаха този митинг, те бяха организирани от кметовете. Но сега ми направи впечатление, че не уважиха нашите господа от другата партия, нали, откриването да направи кмета на селото. Затова че съм малко огорчен. И друг път това нещо да не се повтаря, да се уважи кмета и кмета да открие възпоменателния митинг. Това е от мене. Следва поднасяне на възпоменателни плакети. Господин Али Ибрям Дурали. Господин Исмаил Ибрям Хамза.
Господин Осман Джаферов Махремов. Господин Хасан Хюсейнов Белберов. Господин Хюсейн Халил Яман. Карамфил. Господин Ибрам Халил Гюдю. Господин Мехмет Хамзов Кушчиев. Господин Хасан Кязимов Коджа Мустафав. Господин Хасан Кязимов Коджа Мустафав. Или някой от близките на господин Коджа Мустафав. Господин Мустафа Джаферов Махремов. Господин Хасан Зейналов Чулушев. Господин Сюлейман Байрамов Хамзов. Господин Сюлейман Байрамов Хамзов или някой от близките. Ще получи от кмета. От кметство село Ябланово. Господин Али Вели Мулла. Mm-hmm.
Господин Мула да заповяда в кметство село Ябланово, за да получи по-късно поздравителния плакет, възпоменателния плакет. Господин Исмаил Хасанов Алджиков. Исмаил Хасанов Алджиков или някой от близките? Господин Осман Исмаилов Чуушев или някой от близките? Осман Исмаилов Чуушев. Господин Марин Димитров Господинов. Марин Димитров Господинов. Или някой от близките. Ще получи по-късно господин Господинов от кметство село Ябланово. Господин Хасан Джамал Мулла. Може някой да вземе. Вече на без имена на другите гости. Саин Толгаурко. Господин Косте Каранашев. Господин Шерев Кованджа. Госпожа Христина Чулакова. Господин Владимир Мартинов. Госпожа Имрен Мехмедова. Следва поднасяне на цветя и венци. Цветя от община Котел. Я просто не знала, что это.
Служете вие венеца и после цветя. Цветя от ДПС. Цветя от господин Косте Каранашев. Цветя от генералния консул на Република Турция в град Бургас, господин Толгун Оркун. Цветя от госпожа Кристина Чулакова, общински съветници и жители на село Ябланово. Цветя от община Омуртаг. Младежко ДПС? Да. Цветя от младежко ДПС. Цветя от граждани на община Сунгурларе. Кмета на община Сунгурларе. Председателя на общински съвет община Сунгурларе. Цветя от община Руен, представители на община Руен. Цветя от младежко ДПС Русе и Разград. Цветя от община Върбица. Цветя и от младежи на село Ябланово. Çekin. İnanmıyorsunuz. Son pazar mı? Hayır. Kırcalı. Yoktu. Sakın deme benim anneannem yabancı. Öyle bir olayımız var. İbrahim Tatlıses'in salcısı geldi buraya. Kemal Alaçay'a. Biz Kemal Alaçay'ı gördükten sonra donduk. Dedi bu herhalde bir kamera şakası gibi bir şey. Adam bir dedi ben dedi benim annem dedi yabancı. O da inanılacak gibi değil. Gerçekten yabancı olan bir şey. Önceki muhtarlara da acayacaksın, darılmayan muhtarlara. Muhtarlarımızla ve tabii muhtarlarımızla bir topluca 9 yıl. Merhaba. Ostromugila. Muhtarlarımızla bir fotoğraf çekilsek Sayın Belediye Başkanı'nın yanında.